Каялийските скали, известни още като Каяла или Каялък, са група от високи скали, разположени в близост до село Ковачевица. Те са популярна дестинация за туристите поради живописните си гледки и историческо значение. Те се издигат на около 800 метра над морска височина и предлагат панорамна гледка към околността. Те са лесно достъпни от село Ковачевица, като до тях води добре поддържана пътека, която отнема около 30 минути пеша. Каялийските скали имат значителна археологическа стойност, тъй като са били използвани като място за поклонение през различни исторически периоди. Тук са открити останки от тракийско светилище, посветено на бог Дионис. Намерени са и артефакти от средновековието, включително парчета от византийска керамика и монети от времето на цар Иван Александър. Освен своята историческа и археологическа стойност, Каялийските скали са и популярно място за любителите на природата. Районът е дом на разнообразен набор от растителни и животински видове, а самият пейзаж предлага красиви гледки към околните планини и долини. Каялийските скали са обявени за природна забележителност.